Айде, че Алекс ще спре да свири. Бързо, бързо. Тук средата на стаята е, Лаки. Тук да танцуваш, ела. Айде, опа. Ти като пияна. Айде, завърти се, завърти се. Защо? Сега тази пък трябва да бъде долу. Айде, слизай. Слизай долу. Слизай внимателно. Ти може ли от толкова високо да слезеш? 15 април 2012 година. Спуснахме София до малко, как танцува. Алекс, айде посвири малко още да видим дали ще танцува. Айде, моля те, малко само. Посвири малко. Айде, София, готова ли си? Айде, танцувай. Ти като пияна. Изложи се. Не, ела да танцуваш. Алекс ще свири, ти танцувай. Айде, Алекс. Чорапчето падна. Сядай да го обоя. Сядай да го. The end. Още малко, още малко. Сега не ще. Начало.